Прекрасно лично обяснение. Още повече вие при малко казахте, прокуратурата знаем как работи. Точно така. Прокуратурата видяхме как работи, покрие на Кирил Петков неверната декларация. Той е човек, дето ви е лидер, влезе в политиката с лъжа, с подписане на документ с невярно съдържание. И колкото и да се хили от първия ред, това е факт. А прокуратурата, нали правихте съдебна реформа, бе, колеги златни, прекрасни, малки? Какво ни ви харесва сега в съдебната реформа? Какво ни ви харесва сега в този прокурор? Нали махнахте предишния и оставихте тоя? Това ли е съдебната реформа? Сега да кажа само какво чух долу от първия ред. Значи Кирил Петков, който е функция на баща си, зададе въпроса кой е малък, явно визирайки ръста ми 1,70 м. Да приемем, ако аз съм 1,60 м, това, което вие смятате за ваше, сигурно 10 см. Но, отиде малко в фриволното, да се върнем на същината. Човека, който избяга от залата, е лъжец, подписал документ с невярно съдържание, който в бесилието си почва да говори глупости от първия ред. Ще се обърна към господин Пеевски, който му набива канчето редовно. Моля ви се, набийте му канчето отново, само от вас го е страх. Господин Йорданов, долагам ви забележка.